Здравейте, мили приятели! Това са капсули с хиалуронова киселина. 120 капсули за 120 дни по едно на ден се приема. Кода му е 305-27. Може да поръчате на 0889-89-3098. Аз съм едноличен търговец, ето Димитринка Благоева. Тъй като сега ще ви изброя Сан Бернард, немска фирма и с немско качество е този продукт, за какво точно ще ви послужи. За здрава коса, кожа, ногти. Така, това е страхотен продукт, който Сан Бернард препоръчва за забавяне процесите на старене при заставите и кожата. Суха и дехидратирана кожа видимо подобрява еластичността на кожата при проблеми с роговицата, епителни нарушения при сухи и очи, при възстановяване, при артрити, артрози, при скованост и болки в ставите, подобряване на хидратирането на ставите и от изграждането на хрущяла. Съдържа хиалуроновата киселина 400 мг с витамин С 80 мг. Хиалуроновата киселина присъства в всички тъкани, като най-висока концентрацията и в кожата и хрущялите. Приемът и подобрява хидратацията и еластичността на тургора на кожата. Видимо намалява бръчките, кожата подобрява, се подобрява и става с по-хубав вид, свеж вид. Може да поръчате винаги, за да подобрите да подобрите състоянието си и да премахнете бръчките, просто да са по-забавено, в забавено състояние. В комбинация с витамин С се стимулира също синтеза на колаген и забавя процесите на стареене. Има важно значение, огромна роля за поддържане на вашата коса, кожа, ногти, мускули, заставите и може да се обадите.